Финансовото съотношение цена-печалба показва колко долара плащат инвеститорите за всеки долар от печалбата на компанията. Друг начин, по който може да се интерпретира съотношението, е на колко долара пазарът оценява всеки долар от печалбата на компанията. Изчислява се, когато цената на акцията се раздели на печалбата на акция. Например, ако цената на акция е $130, а печалбата на акция е $5, съотношението цена-печалба ще бъде 26. Това означава, че инвеститорите плащат по $26 за всеки долар от печалбата на компанията, или казано по друг начин, пазарът оценява на $26 всеки долар от печалбата на компанията. По-високите стойности на съотношението могат да показват потенциал за по-бързо увеличаване на печалбите на компанията. Причината е, че когато инвеститорите очакват компанията да увеличи своите печалби по-бързо, започват да купуват акциите, което повишава тяхната цена и съотношението цена-печалба. Възможно е обаче по-високите стойности на съотношението да показват, че акцията е надценена. По-ниските стойности на съотношението могат да показват очаквания за понижаване на печалбите на компанията или по-малък потенциал за тяхното увеличаване. В този случай, когато инвеститорите очакват понижаване или забавяне в ръста на печалбите, започват да продават акциите, което понижава тяхната цена и съотношението цена-печалба. Имайте предвид обаче, възможно е по-ниските стойности на съотношението да показват, че акцията е подценена. Когато сравните съотношението цена-печалба с неговите стойности за предходните години, с това на компании конкуренти и медианата за индустрията, ще видите по-добре по какъв начин инвеститорите оценяват всеки долар от печалбата на компанията. Печалбата на акция показва каква част от нетната печалба се пада на всяка акция и може да се види в отчета за приходи и разходи на компанията.